Capital Invest предлага за продажба уникален имот с площ от 35 декара, разположен в близост до град Разград, на само 300 метра от главния път Русе-Варна. Имотът е служил като разсадник и разполага с изключителен потенциал за развитие. Имотът има издадено разрешително от басейнова дирекция за използване на вода от река Бели Лом с капацитет от 35 000 кубически метра годишно. Освен това, разполага с 5 броя сондажи за вода, които осигуряват надеждно и ефективно напояване. На територията му се намират новопостроена къща с площ от 916 квадратни метра и складова сграда с площ от 286 квадратни метра. Освен това, е издадено разрешително за изграждане на 12 броя оранжерии по европейски стандарти, като 2 от тях вече са изградени и напълно оборудвани за работа. 10 декара от територията са оборудвани с система за заросяване и напояване, която осигурява ефективно управление на водните ресурси. Имотът има изготвен подробен устройствен план, който позволява гъвкаво използване на територията в зависимост от нуждите на бъдещия собственик. Това го прави изключително подходящ както за земеделие, така и за други инвестиционни проекти. Този имот предлага множество възможности за развитие и е изключително подходящ както за възстановяване или използване като разсадник, така и за създаване на екоселище, конна база или други иновативни бизнес начинания. Уникалното му местоположение и наличната инфраструктура го правят идеален избор за предприемачи, търсещи гъвкави решения и устойчиви инвестиции. Нека ви представим къщата, която е ново строителство и може да бъде използвана както за административни офиси, така и за жилищни нужди. Във всяка една от стаите е монтиран климатик, осигуряващ комфорт във всяко време. Освен това, цялата къща е оборудвана с модерна охранителна система, която гарантира спокойствие и безопасност. Тази стая, която виждате в момента, е най-голямата в имота и е изключително подходяща за провеждане на бизнес срещи, оперативки с екип или като просторен хол за лични нужди. Следва по-малка стая, която може да бъде използвана като офис, спалня или за други персонални нужди. Още една компактна стая предлага възможност за допълнителен офис или спалня, според вашите предпочитания. Банята с тоалетната е напълно оборудвана, осигурявайки удобство и функционалност. Сега ще ви представим склада, който впечатлява с простор и функционалност, идеален за различни бизнес начинания. Пространството включва 2 големи и 3 по-малки помещения, които могат да се адаптират към различни видове дейности, от логистика до производство. Складът разполага както с преден, така и с заден вход, което улеснява достъпа и товаро-разтоварните операции.
Сега ще ви представим две от изградените оранжерии, които са оборудвани с интегрирана напоителна система и печка на пелети за ефективно отопление. Имотът разполага с разрешение за изграждане на общо 12 оранжерии, съобразени с европейските стандарти. Две от тях вече са напълно завършени и готови за експлоатация, а конструкциите за останалите са изградени и очакват довършителни работи. Продължаваме с бетоновите басейни за съхранение на вода, които са оборудвани с помпена станция за ефективно управление и разпределение на водните ресурси. 10 декара от имота са покрити с система за заросяване и напояване, осигуряваща оптимално напояване и икономия на вода. Имотът разполага с подробен устройствен план, което означава, че за него е изготвен детайлен план, регламентиращ как може да се използва и застрои земята. Според този план, 3 декара и половина от терена са определени за застрояване, което позволява получаване на разрешение за строеж върху тази площ. Това прави имота подходящ за разнообразни цели, като например изграждане на екоселище, което да се възползва от близостта до голямата и гъста гора в непосредствена близост. Освен това, може да бъде използван за строителство на други бизнес сгради, като конна база, офисни помещения, туристически обекти или производствени съоръжения, в зависимост от нуждите на инвеститора. Тази функционалност добавя значителна стойност към имота, отваряйки възможности за разнообразни инвестиционни проекти. На 300 метра от имота, който предлагаме, преминава международният път Русе-Варна. Тази стратегическа локация осигурява лесен и бърз достъп до важни транспортни артерии. До самия имот е изграден асфалтов път, който улеснява преминаването на превозни средства и прави имота още по-достъпен за различни бизнес или жилищни цели. Допълнително предимство е близостта до главната газификация. Това прави процеса на свързване към газоснабдяването бърз и икономичен, добавяйки удобство за бъдещи собственици или инвеститори. За повече информация или за огледи, можете да се обадите на посочения телефон, да ни пишете по електронната поща или да ни посетите в нашия офис, разположен в центъра на град Разград, на улица Кубрат номер 1.